Добър вечер, приятели! Искам да ви представя едно ново българско заведение в Surbiton Fusion London, който отвори преди месец и вече е голям хит не само след местните хора, а и хора от други райони на Лондон. Казва се Ace of Spades и мога да ви покажа колко е популярно, обстановката е задушевна. А тази вечер специално организирам и едно уникално представяне. Ще дам думата на Диди, за да ни разкаже малко за това. Ето я поканата за събитието. Така, открийте лечебната сила на водата Канген. Диди, кажи. Здравейте, приятели! Изключително съм щастлива, че успяхме да организираме за пръв път в Южен Лондон представяне на лечебните свойства на водата Канген. Имаме вече много голям интерес, имаме повече от 20 човека присъстващи вътре в заведението и чакаме с нетърпение лекцията да започне след броени минути. Заповядайте да погледнете и вътре. Да, айди да влезем. Ето това е атмосферата вътре. Вижте колко е уютно. Да, и сега искам да ви представя гостите и най-вече домакинята. Заповядайте. Това е Светла, представи. Това е Светла Механджиева, от доста години живее в Лондон и вече се установя с няколко бизнеса в Сърбита и е много добра домакиня. Много и благодаря за възможността да ни представи нейното заведение за това мероприятие. И аз лично благодаря, Светла, че ни събра, че си отвори заведението специално за нас тази вечер. Желая ти много нови хора да дойдат и да опитат от твоите изкушения тук. След малко. Предлагаме руски, арменски сладки, които са домашно приготвени. Всеки ден са фреш. Всичко при нас е около 36 бутилкови вина. Вау! Но точно с бизнеса на бара Ace of Spades се занимават сина ми и дъщеря ми, които работят в момента. Да, те в момента са заети. Ние ще направим специално интервю и с тях. Това беше 2-минутно представяне. До скоро и от нас. До скоро.